Благодаря ви, че се отзовахте на нашата среща. За тези от вас, които не знаят, аз съм кандидат за кмет на град Каблешково от политическа партия ГЕРБ. През целия си трудов път съм се опитвала да работя за обикновените граждани, без да ги деля на тяхната етническа принадлежност. Не ви е безразлично как ще изглежда втория по големина град в общината Каблешково и къде ще играят и растат нашите деца и нашите внуци. Аз вярвам в качествата на кандидата за кмет на община Поморие Иван Алексиев и съм убедена в неговите възможности. Затова безрезервно подкрепям неговата кандидатура. С Елена сме стари приятели, Елена Бояджиева. Проекта, който госпожа Бояджиева спечели и успяхме да реализираме за обновяване на малкия парк пред кметството. Днеска монтират детските катерушки. Надявам се до петък всичко да е наред, да прережем лентата там и децата да могат да играят на едно по-спокойно и по-приятно място. И да ви кажа кои са ни основните приоритети, освен всички ежедневни нужди и проблеми на един град като Каблешково. Първото и най-важно – изграждане на канализацията на град Каблешково по оперативна програма Околна среда. След това асфалтиране на всички улици, тъй като ще се наложи едно разкопаване на града, но надявам се, че ще разберете, няма начин, трябва да минем през този етап. Обновяване на големия парк, за да стане едно приятно място за отдих. Изграждане на нови спортни съоръжения, които тук доста липсват, за да може младите да има къде да спортуват. И да не забравим възрастните, самостоятелен бюджет на пенсионерския клуб, а общината в наше лице се ангажира да проведе по максимално бърз начин абсолютно всички процедури, които са свързани с най-голямата болка на Каблешково, а това е голф комплекс Каблешково. А сега оркестър Транжа с солистката и славяна Странджа Жечка Славенкова. Жечка Славенкова е дошла тук да подкрепи именно кмета на град Поморие, господин Алексиев и на Каблешково, госпожа Бояджиева.